Кача, я те видя. Страшно. Нашето циганче. Я да видим. Плонгата покажи, а така. Я ми Марича. Да, покажи другата кукуручка. А така. От баба Хрипси са тия кукуручки. Хрипси! Хрипси! Ите ми те. Тача, Хрипси! Да, Еди, ите ми те. Хрипси! Еди! Еди! Ончо! Ончо! Добре! Еди! Еди, къде е Еди? Кривчо, Кривчо. Айде, до после.